И каква гъба оба? Е, това е масловка. Един там. Да снимаме изложбата. Заби си. Я виж тук къде стане, вие какво работи и правят. Ние ги снимахме през прозорица, ама. Има, ема, вътре, вътре има. Ох, и ние сме запалили печата. То тук стои ли киното? А? Стои ли киномашината? Да, стои, ма. То заключено се. Моля се светни. Може. То тук има такова. Да, като склад малко. Е, тук... Да, за гласуване. Да, полицая тук... Значи всичко стои за кино. Време раздел. И салона вътре бе всичко с... Да. А, тук е стоял полицай. Когато изборите, да ви бъдете бюлетините. Да, бе, страшна работа. Гласували. Най-атрактивен щанд. Тук го правят. Видите го да нямаш тук какъв цветарник имаме с цветя. Той се кметицата го е приела и купува цветята само. От хартията тези, дето... От Халфан, дето тези... Реклама. Рекламите в това списание. И тя ги върти. Тов направи си, сам имаше такива инструкции. Виж, това ги прави. Да, с вестници, само че това е още по-яко от вестници. И ги прави и после ги такова пъти са. Много обична кметица. Да. Е, тук е по-цяло на светар. То хартия, затова е. Тя вече като сега, като кметата беше секретарка. Правиш, имаш тук какво е държаца, да снима цветарника, имаш. Я той го бъдава, че има толкова да не мисли, да, имаш един ямурлук тук. Какво? Един ямурлук имаш. Ние го скриви, още ние не сме го изнася, защото тук бяха. Здрасти. По това, по изборите, разместваме. Библиотеката тук, нали? Да. Еката вътре скрита. Той всичко го е приятно. Капи ли, оправихте ли? И вътре залата. Ето е, да, салона. Салоня. Ами трябва някой спонсор, да. Има, има, но той малко не е спонсор. Аз този акордеон го пробвах, ама той е много заминал. Акордеона го пробвах, ама той издиша малко. Охо, то тук е пълно с грамоти. Лалка Никола. Банатски вкусоти. Като за малко село си добре. Като за малко село читалището е много добре. Ами аз нали бях снимал един документален филм и не знам къде има някаква грамота там или нещо такова. Той си... Те дето са там на таблото от тази година. Трябваше да питаме, има ли някаква награда или някаква грамота или нещо такова. И там дето снима, има, тя е такова. От тази година. Аз мога да допринеса за културата тук с моето изобретение. Мишена.
Няма се качвам. Празника беше на 20. Няма се качвам на сцената само да чуя къса казвам. Къса, къса чува. Че, че ми измързнали пръстите. А, много студено. Третия вика, за не знам какво. Ама боядисването не е хубаво, но ще... аз оня ден го изобретих. Още не да оправим. Те, че ще се чуем пак. Да. Нали, за нашето село пас се чуи. Ами, лятото и два тази, Ивена, миналата година, Биляна е два тук за празника. А, певиците? Певиците. Аз съм и друго. Нали, кавалджията на Филип Кутев, бай Гошо. Да му се направи тук една биография, да е такова, защото то Филип Кутев по цялата свят е известно. Той бил ли? Не, тук от долу Цунковец. А, то да. Не ми, да му се направи една биография, снимки, видео, аз искам да направя направо филмче за него. И ще да... Той свири ли още? Свири, аз го гледах сега май месец Филип Кутев, имах как концерт. Да, той прахно стои тук, те цяло лято. И познавам композитора на Филип Кутев, Георги Андреев, там не ли Андреев, а Горска позита. И той си се върнеш като да, да, да. Трябва да се направи. Да. Ти сега си на библиотеката да ти кажа. Питай ти, това е ти Гошо, дето е свири в Филип Кутев, но му направите една биография, тук му сложите, защото той Филип Кутев по цял свят е известен, тук не се знае. Е, па сигурно. Той че иска човека, що? Човек не е съгласен. Той... Трябва, че не съм купил. Аз бях май месец, той на една година свиляха на нова година по телевизорите там. На така камера. Ми той на шоуто на Слави излезе с бялата коса най-събиждаш. Там той един... Едно време беше към кина и нещо лева, но има е по-скъпи. Аз си направих един канал в YouTube и там хората гледат и си снимам всичко едно камера и така. Не, тук ще пише. Няколко не искам. Село Любено. Не, там вътре в лес и има отделя. Книгите! Я, той моли още. Книгите да снимам. Видете книгите в Одега. А, тук е боса видим. А, ми тук, тук има и барбароните. Чай, да не съм калям. Добре. За съседни да съм доспорните. Ето стана голям клип.